Здравейте, скъпи приятели! Вие гледате втория септемврийски брой на Фолклорна трапеза. Аз съм Каролина Дичева. В първата половина на това издание и на предаването ще станете свидетели на премиерното излъчване на обзорния ни филм за тази годишното 19-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2023, ежегодно провеждан в град Китен. След обзорния филм за музикалния форум ще излъчим рубриката Етнонаходка. Този път в центъра на вниманието ви ще поставим една от най-старите рецепти в архива на фолклорна трапеза, така наречената макаринина баница. Но за това по-късно. Сега нека да се върнем към началото. Фестивалът Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, които се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Специално за вас, нашите зрители, днес ще излъчим ето това обзорно видео, което ще ви представим участниците във фестивала. Приятно гледане! Добра среща в Китен. За първи път ли участвате в този фестивал? Добра среща, не за първи път. Отдавна участваме, години наред. По време на пандемията нямаше фестивал или ние поне не сме разбрали и не сме участвали. След пандемията за първи път ние. Добра среща в Китен. Да, благодаря. За кой път участвате в фестивала? Може би към 6 пъти. И тази година с какво се представихте? Ами тази година пак от моите неща. Казвам гавърски лакърди, защото много така съм обхванал. Също вземам едно събитие и му предавам такъв комедиен предкус. Гаврите се шегува със себе си, докато шофа казва, аз не искам да съм добре, нека бъде да е. Гаврите се шегува със себе си. Гаврите съм и пентия, ама хеч не искам да го крия. Аз съм много пистелив, на парата обичлив. Най-обичам чужда сметка, че да му сенна до нощеска, на пълна маса с мезета и с носни скъпи питиета. Вино пия без пари, щом кръвта ми силно ври, но почерпят ли ма с рекия, там съм първия пентия. Габровицам то се знай, от държавния кравай, с умение яйцака, аз обирам му каймака. В Габрово режем на котките опашките. Защо? Студено топло преценете и на котката опашката срежете, че тя както е дълга, докато от собата излезе, студеното отвън ще влезе. Дошли в Китен. Първо да кажете как сте. Добре заварили? Прекрасни. Прекрасни сме. Какво ви доведи тук? О, ние сме много отдавна ваши приятели и ваши гости. Гости на невероятния фестивал. Колко години, Беначко, на мадвестина има? Пеем само габровски фолклор. Чист от драгиевци. Събран от бабите. Драгиевски песни. От Габене, от
Яворец, от Браниловце, от района. От старото село Дъскот на Подвитата стена. Показахте и игри на песен. Да. Това са песни игри. Понеже някога са нямало големи селища, а махали, нали? Знаете, колиби, габровските колиби. И не имало навсякъде музиканти. Затова хората са измислили. Хем пеят, хем играят. Това е много старо нещо, което просто са се загубили. Хората, които са ги играли и пяли, са измрели и младите ги забравили. Имаме няколко съхранени старинни песни, такива и песни игри, които много ревниво пазим и показваме. Колко са? Ние знаем 5-6. Такива песни игри говорим. А другите? Те се пеят тези песни само на такива хора. Не може да ги пеше и те. Пенка лика лови в крапешкото дере, пенка я лови, Николай я сбира. Николай я гледа и на пенка дума, повними си пенке, шити бели поли. Повними си пенке, шити бели поли, да не ги окаляш, да не ги оваляш. Здравейте! Първо искам да ви честитя наградата, която получихте на тази сцена, на сцената на Еврофолк Черноморе. Това е неговото 19-то издание. А на колко години е вашата група? Нашата група е над 30 годишна. Вие сте от Егрек. Какво означава името Егрек? Какво е Егрек? Това е една от малкото думи тракийски по происход, стигнали до наше време. Самата дума означава лятна кошара. И егреци, егрек, това е истинското име на егрек. Нека за зрителите все пак и да уточним къде се намира Егрек. Намира се в Крумовградска община, област Кърджали, и е на самата граница между Гърция и България. Населението е коренно, населението българско с мюсюлманско вероисповедание, но фолклора ни е родопски. Това е. Традициите, обичаите, почти всичко е родопско. Той вече каза, че изпълнявате родопски фолклор, но откъде черпите материала за репертуара си? Ами, стари, автентични песни. Издирваме. Нашите песни са свързани с бита, с препитанието. Почти на такава тематика са. За любовта, за труда, за... живот. Да, за живота. Музикално как ги подготвяте и колко близо сте до първообраза на родопските песни? Стараем се да ги пеем както преди са ги пяли, но малко ги променяме, усъвременяваме. Няма начин. И носиите правят впечатление? Носиите ни са от много време. От нашите баби. Някои са, ето, тези прабаби даже. Само това сме променили, самия материал. Защото преди години нашите дядовци са ходили в гръцко, най-близко е било гръцко, Гюмруджино, Кими. Там са пазарували, купували са си кадифе и от кадифе са ги правили тези, ние не викаме кюстии. Но с течение на времето те са дебели, плътни, решили по-лека материя. Това е. Но всичко друго е такано. От памук. Във всяка къща ли има такава? Във всяка къща има. Сега вече не го правят. Но преди нашите майки
роди се женско чедо, първо му се прави носия. Каква муминска? Муминска носия. Муминската носия е по-цветна, по-украсена. Ризата е кенарена, бяла, памучна е. Аладжа, това също е памучна, с разни декорации. Пристилката задължително е червена. Няма никакви орнаменти, с едни шарени рисни. Това е шареното, което. Нашето е червено, синьо-бяло. А бели са чорапите. Едно време обичали са много бялото. Добре, радвате ли се на тази награда? Как я приемате? И очаквахте ли? Разбира се, че се радваме. Работихме за тази награда, очаквахме. Ние сме група, която сме сериозни. Много репетиции, уеднаквяване на гласовете, за да стигнем до тук. Ходили сме на много състезания, ходили сме в Банско, ходили сме в Копривчица, ходили сме в Рожен. Благодаря ви много за това гостуване и тук на Еврофолк Черноморе. Честитя ви тези отличия. Продължавайте да пазите фолклора на Родопа планина и когато имате възможност, заповядайте и разбира се отново. Благодарим ви и ние. Винаги сте с вас. Кърши ми слънце, грееше, праве ми плице, печеше, та зима грозна, погрозни и още чорна. Доле градинчица, в градинчица, доле градинчица, на ябълка, доле на ябълка, на червенка, доле на червенка, на червенка, доле на червенка. Поздравявам ви за това, което показахте на сцената. Благодарим много. Това всичко се постига с много труд и постоянство и от свободното време на самодейците. Кога е създадена групата? Групата е създадена преди много-много години. Преди това водеше мой колега. Учител по музика беше в училището в Златарица. След това той след пенсия прие групата от него. От начало групата беше по-многобройна, постепенно с годините по-малко самодейци, младите хора, не им се участва много в самодейната работа. Какъв е вашият репертуар? Нашия репертуар предимно е от северняшки песни, от нашия край, но пеем всякакви песни, стараем се. Всяка фолклорна област в България има своя цвят, своята красота и се стараем да разнообразяваме. А че са обработките? Обработките са не са мои, нали? Те са взети от различни. Льондев беше една, друга име на Кауфман, така че различни автори, каквото намерим подходящо за нашия хор. Нещо по-лесничко. Поздравявам ви за облеклата, в които сте грейнахте. Да, облеклото ни е подарък от местната кооперация. Един състав се нуждае от сценично облекло. Поздравявам ви за избора на носиите. Стоят ви прекрасно и наистина така се представихте много добре, както по отношение на изпълнението, така и като визия. Ами, живи и здрави бъдете и имайте хубави дни тук на Българското Черноморие. Много ви благодарим и до нови срещи на следващите ваши събития. Абре, момчета!
Здравейте, добра среща в Ките. Нека да споделите как се чувствате в този момент. Здравейте, щастливи сме много, особено децата, защото за тях това е първи златен Орфей, който те печелят. И наистина много сме развълнувани, много сме щастливи. И... Очаквахте ли тази награда? Да! Заслужиха и наистина. Да, да, наистина. Те са много, много упорити, много талантливи. Вече от 10 години танцуват. И любовта към фолклора и към народните танци се личи на сцена, когато те се качат, надявам се. Да. С какво се представихте тук? Тук се представихме с няколко хорца от различни фолклорни области. Едно родопско хоро, северняшка шира, тракийско едно хорце, бойлийско. И така, големи вълнения, много емоции, много забавно и приятно беше. Какво планирате за това лято? Как ще продължи при вас? За сега приключваме учебната година. Лятото, юли-август, малко почивка за нас като ръководители и за децата. И се надяваме септември месец с нови сили да продължим напред, с нови идеи, с нови фестивали, с нови хора да издирваме. Колко хора вече имате в репертуара си? Колко хора знаят? Честно да ви кажа, наистина не знам. Много са. Наистина не мога да кажа колко са. Много са. Но сеите какви са, в които са облечени деца? Ние сме облечени всички с автентични носи от различни краища на страната. Тракийски, родопски, северняшки. И понеже изпълняваме традиционни хора от различните етнографски области, за това сме облечени с автентични носи. Поздравявам ви за това, за начина по който изглеждате, за начина по който изпълнявате хората, за заряда, който давате на зрителите и този, с който зареждате тези деца. Благодаря. Сигурна съм, че този състав ще има още много успехи, но сега ви честитя тази награда Златен Орфей от Еврофолк Черно море 2023. Живи и здрави и до скоро! Благодарим, до нови срещи! Награда отново тук на сцената на Еврофолк Черно море. Коя поред е тази голяма награда за вас? Благодаря от все сърце на вас, организаторите, аз го казах. Удоволствието е взаимно. Ние почнахме да надграждаме всяка и всяка година. От две години бяхме за стой, видяхте. Отказа се на всеки по нещо, нямаше как, но сега се стремим да го набавим това, което сме загубили за тези години и видяхте, че излязохме подготвени. Стремим се да надграждаме все повече и повече. Жалко, че не бяхме всичките, тук сме половината участници.
но такъв е сезона, едни на море, на почивка. Трябва да ви осигурим още по-голяма сцена. Ами разбира се, ние сме 60 човека. Клуба, за което благодаря. Най-малкият, даже днеска една от участниците, имам възможност да е живо и здраво детето, днеска е родила. Нека да кажете имена. Ами Даниела се казва, детето не знам как е кръстено още. Преди да почнем, да бъде живо и здраво Даниело. И то още един повод да празнувате да. Тази вечер. Да. Живо и здраво да е детенцето. Живо и здраво. А сега да почнем с състава. Първо за костюмите. Кой ги прави тези костюми? От какво се изработим? Значи костюмите ги правим само ние. Стремим се да ги правим само от кози, пръчове и ярета. Такъв е обичая в нашото село Мирко. Така се стремим да го направим, да продължим тази традиция и само с чанове. Видяхте, че сме само така. Много трудно нещо е. Много трудно нещо е. Да намериш кожа е много трудно. А па за звънци няма да говоря. Звънците знаете колко са скъпи. Един комплект е 7-8 хиляди лева. Тук са 10 комплекта, най-малко, направете сметка за какво става на въпрос. Трябва човек наистина да харесва това и да се посвети на него, защото и маските, и целите облекла, и обредните лица са облечени как? Значи, който се е направил кукер, вече си остава кукер. Който се не е правил, не знае да дойде, който иска да го направи, да види, че после няма отказано от това нещо. То просто вече кръвта ти става такава и няма как. Това е, при нас е това нещо, ето от децата ги започваме и така продължаваме. И се надявам тази традиция да я бъде, винаги да я бъде. Нас може да ни нема, трябва да бъде тази традиция. Това е. Колко е най-малкият участник? Най-малкият днеска е роден. Вече е участник. Ами със сигурност ще участва, няма как. Тя, цялото семейство е при нас. Има по-голяма сестричка, тя е вече при нас и така. Добре. Иначе най-малкият днеска беше на 4 годинки. Ванчо, ева ламу, добро дете, много радвам се за това. Кои са основните обрени лица, освен на самите кукери, кои са другите? Значи и другите са камилата, която видяхте, мечката, имаме други, но няма как да ги донесем всичко, няма как да го донесем. С един автобус сме, което и един бус, всичко сме натоварили 400 км, трудно е, но радвам се, че постигнахме целта и радвам се, че всички се радваха заедно. Се представихте както трябва, ето и самите участници във фестивала ви харесаха и публиката, и освен журито, разбира се. Така, кога играят при вас кукер и защо? Значи при нас играе на сирни заговезни, тогава традицията повелява, гоним злото, гоним зимата, идва пролетта, идва щъркели, идват лястовички, идва хубавото време. Но тази пролет не беше такава в цяла България, за жалост, но това е. Да, по принцип е на сирни заговезни. А вие кога създадохте състава и възстановихте този обичай? Значи винаги в Мирко имало кукери, но в прехода малко се загубихме. Нямаше просто такъв голям състав. Имаше, но викаме си, избрахме се там една групичка, викаме, бе, защо да не направим голям състав, както насекъде го има и така го направихме по този начин. Кога беше? Ами преди 9 години. До година, ако сме живи и здрави, честваме 10 годишни. Живи и здрави да сте. Благодаря, благодаря за участието. Празнувайте тази вечер и като имате възможност, заповядайте. Живи и здрави, благодарите. Ще дойдем. Чао, чао.
дами и господа, уважаема публика, гости и участници! Еврофолк Черно море е едно от най-колоритните музикални събития от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, световно призната акредитирана организация с консултативни отношения към ЮНЕСКО. Сега, уважаеми дами и господа, давам думата на господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, който ще закрие официално таз годишното издание на фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Заповядайте. Уважаеми гости, уважаеми зрители, уважаеми участници, скъпи приятели, бих казал. Много хубав празник се получи тая вечер. Всички бяхте изключително блестящи на сцената. Искам да благодаря, разбира се, първо на организационния екип за усилията, които бяха възнаградени тази вечер. Искам да благодаря най-вече на участниците, защото те са пазителите, хранителите на културното наследство, което трябва да остане за нашето поколение. И вие сте тези, които го съхранявате и пазите. Благодаря ви от сърце. Благодаря, разбира се, на община Приморско, на кметство Китен, на комплекс Кремиковци, че ни даде възможност да бъдем всички заедно тук. Искам да пожелая най-важното здраве. Най-важното здраве на всички и нова енергия да продължите това свято дело. И така официално закривам 19-то издание на фолклорен фестивал Еврофолк Черно море и с отворени очи гледаме към 20-то юбилейно издание. Поканени сте всички отново тук, да сте живи и здрави и до нови срещи. Благодаря ви. След като проследихме най-интересните моменти от 19-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море, сега следва да насоча вниманието ви, уважаеми телевизионни приятели, към една от най-старите рецепти в архива на фолклорна трапеза, така наречената макаринина баница. Тази рецепта е заснета преди 11 години в горнооряховското село Писарево от оператор Александър Филипов и сценариста на фолклорна трапеза Мариана Нуцова. Макаринината баница е една от най-трудните за приготвяне и отнема наистина доста време. Тя е сред най-характерните баници за района на Горна Оряховица и Велико Търново, така че е истинска находка. Баницата ще приготви Димитранка Янкова и технологията е наистина много интересна. Останете с фолклорна трапеза и с рубриката Етно находка. Казвам се Димитранка Петкова Янкова, на 65 години съм, от Писарево съм родом. Баница ще представя. Макарина се казва баницата. Научила съм от моята свекърва. Нека да започнем. Започвам първо шното. Като количество колко е? Ами 1 килограм. А тук държи ли правилото продуктите да са топли? Не. Щипка сол и вече почваме. Мая не се използва в това тесто? Не. Само яйца и малко водичка и сол. Сега какво правите? Сега отделям едното топче, ще го източа за отдолу за тавата, другото за отгоре, като наредя вече баницата. Трябва да стане голямо колкото тавата, ли? Да. И
Има ли правила при точенето? Какво трябва да се знае? Ами да се знае листа долу-горе да бъде не много, не дебел. Да бъде тънък колко 1 милиметър, много и даже 1 милиметър. За да стане обал листа, какво трябва да се прави? Ами, за да стане обал листа, нали, един път, сега съм го завъртяла на тъй. Той отива, просто се завъртва обратно и вече той се оформя. Той, което е било отсам, иди тук. Да. И така четирите краища се разточват нормално. Аз какво продължаваме? Продължаваме с листите, които ще се пускат в врялата вода. Защо се добавя сол във врящата вода? Сол се слага във врящата вода. Едно, че листите, нали, като се сложат, се обезсоляват. И второ, да стегне самия лист. За баницата. Доста сол сложихте. Ами една шепа долу-горе. Ако не се сложи? Ако не се сложи, листа се разваля. Не може да се извади от врялата вода. Просто се накъсва, понеже то, нали, се точи и става листчето тънко. И самата вода го размива, то е брашно, колкото да има яйца, все пак. Доколкото виждам и разбирам, като че ли завършвате точенето на първия лист? Листа вече е почти готов. И края. Каква дебелина е горе-долу? Ами, да, вижда се. Вижда се колко е дебело. Сега почвам да режа. И такива, да могат да се вадят лесно от тенджерата. Иначе като се сложи по-голям лист и много, много трудно се вади. И го поставям, водата си го поема. Следващия. Всичките от цялата кора ли ще сложи? Не, по 4. Малко, да, тя водата като ври, просто ги изкарва. Нали? Ги слагате в студена вода? Слагам ги в студена вода. Горещата ги поставям в студената вода. Да могат да се охладят. От тук вече ги поставям на масичката. Вадя ги един по един. Така. Да могат да заведрят. Това
Това означава да съхнат, така? Да могат да да поисъхнат, да позаветрят. Уникално, наистина. Я продължавам с останалите. Не трябва да са... Трябва водата да ги поеме. Ако са пусни и да не са намокри, залепва самия лист и няма отлепени. Един във други, затова водата трябва да е вряла и вижте как сама ги поема и после като стане готова, как ги свърля на повърхността. Което изплува отгоре, не го хващате. Което изплува отдолу, хващам ги даже колкото всички пеят. Наливам върху кората малко олио. И те има караши. Справа лъжица. Те има караши свикърваме на времето. Булка, ще топиш лъжицата и ще капиш върху корите. Плагаме сирене. Върху листа. Това ли е плънката? Само сирене? Само сирене и олио. И започвам вече от първите, които съм сложила. Наредам така. Колко такива реда излизат? 5 реда трябва да наредя, за да стане баницата. Ако сложа малко повече, 6 реда да сложа, става много дебела и по... не може да се изпече тъй както трябва. Оставям. Пак сиренце слагам. И тук на око. На око, да. Да, на око. Аз, например, не обичам много сирени. С по-малко сирени я правя. Такава баница сигурно дълго се пече? Не. Около 20-25 минути. Ли? Може ли, например, вместо олио да се ползва мас или да, краве масло? Може, може. За краве масло не знам, ама за... Маса може да. Стига да е хубава маста, да не е огранена. А творчество в плънката може ли? Например, с тиква или с праслук. Не сте пробвали? Тъсни. Не съм пробвала с такива. Не може, защото то е мокро. Тиквата и тя. И ще стане на каша вътре. Няма да има ефект. До последния етап от приготвянето на тази баница. И аз източвам последната кора, която ще загъна отгоре баницата, като я заредя вече с последните сварени, тъй да ги наричем, листи. Уточним пак, първия и последния лист не са варени, всички останали по средата. Да, всички останали по средата са варени. И този лист, който го източихме, го слагаме отгоре. Загъваме баницата.
сега на този етап трябва да разясним вече и как ще се пече баницата. Да. Предварително загрята фурна. На предварително загрята фурна на 150-200 градуса. Сега я поливам цялата баница с олио вече, цялата кура. Да няма сухо местенце. Предстои само самото изпичане на баницата. Аз съм убедена, че тя ще бъде сполучлива. Вие какво ще препоръчате на зрителите, които гледаха и може би ще опитат? Препоръчвам им да са живи и здрави, ако са запомнили кое как се прави, да си направят такава баница и да усетят вкуса на баницата. Баница макаринина. Необходими продукти. За тестото 1 кг брашно, 4 яйца, 100 мл вода, щипка сол. За плънката 200-250 грама сирене, 300 мл олио. До тук в Укорна трапеза ви показахме обзорния ни филм за тази годишното 19-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2023. А след това и една от най-старите рецепти от фонда на предаването ни. Сега следва да завършим с солидна порция автентични песни и танци. Гледайте ни следващата седмица, когато акцент в срещата ни ще бъде 16-то издание на празника на Горнооряховския суджук. Гледайте ни и след 7 дни, приятели. За днес довиждане!